Здравейте! В това видео ще ви покажа различни разцветки захарни катерички. Доскоро на българския пазар имаше само нормална окраска, но все повече по обявите срещаме различни морфи и е добре да знаем какво да очакваме за даденото име. Тук ще ви покажа най-често срещаните видове разцветки в момента, които са налични в България. Нормалната захарна катеричка е тази, която е най-близка до дивата. Гърбът е сив, с черна ивица, започваща от носа по гръбначния стълб до опашката. Очите са черни, кръгли и спъкнали. Ушите са без козина и тъмни. Опашката е сива, а гърдите и коремчето светли. С малки отклонения от нормалната окраска, но не и в генетично отношение white face или белолицевата захарна катеричка. При нея няма черна ивица под ухото и лицето изглежда по-бяло. Black Beauty е катерица, която е по-черна от нормалната окраска. Мозайката е най-разнообразна по своята проява. Ако се опитаме да дадем някакво определение за нея, то е, че тя е с нормална окраска катеричка, прекъсната от бели петна. Бели могат да бъдат само крачетата или само опашката, или на гърба нормалната окраска да е прекъсната от бели петна. Колкото е повече бялото, толкова по-скъпа е мозайката. Платината е катеричка, на която тъмната ивица на гърба е по-светла и се размива в сивия цвят. Тоест, като цяло тя е една по-сива катеричка, но ако има и бели петна, вече говорим за платина мозайка. За удобство в момента по обявите срещаме така наречените бели катерици. Според световните стандарти обаче, те могат да бъдат мозайка, левкоцистикус или албинос. Мозайка е също бяла катерица с черни очи и сиви уши или напръскани с черни точици. Ако катеричката е бяла, с черни очи и бели уши, е левкоцистикус. Ако цялата е бяла, но очите са червени, е албинос. Кремовата захарна катеричка е бяла, но с запазена линия на гърба, която обаче не е черна, а жълто-кафява. Цената на захарната катеричка се определя не само от външният ѝ вид, окраската, но и от гените, които носи. Това е особено важно за развъдната дейност. В западните страни има и регистрация на захарните катерички, като по този начин се избягва близко родственото развъждане и може да се предположи при съчетаване на две животни какво потомство да се очаква. Унаследяването на цветовете е малко по-сложна тема и вече тук се навлиза в сферата на генетиката, но аз ще се опитам в друго видео да ви го обясня на по-достъпен език, доколкото това е възможно. Довиждане!